Този разклад е общ и е подходящ за всички, които се намират в сложни отношения, тъй като някой път, дори да не се отнася 100% вашата ситуация, може да получите някакъв опит и информация полезна за себе си, тъй като това е анонсче, което записах след записването на самия клип и видях, че съм объркала картите. Мъжа и жената до такава степен са еднакви, до такава степен са един за друг и са свързани, че съм ги объркала, но това нищо не значи, тъй като съм разгледала нещата правилно и когато гледаме, никога няма нищо случайно и самата ситуация, че обърках мъжа и жената, също е сигнал и че жената прекалено мъжки и агресивно реагира, мъжът прекалено женски и когато има подобна ситуация, понеже сега в момента живеем в нови времена, е нужно да избираме сами, тъй като мъжете и жените имат право да бъдат такива каквито искат. Дали вас ви устройва да сте водач и лидер и да бъдете като водещата и ръководната част в семейството, или искате да сте жена и да имате силен мъж, това е вече въпрос на личен избор. Ако искате да бъдете ръководна, действате смело и си примирявате, че мъжа няма да бъде кой знае колко решителен и няма да поема отговорност. Ако желаете да имате истински мъж, съветите, които дадоха висшите сили, се отнасят за вас. Просто за тези, които искат те да са ръководната сила и да са лидерите във връзката, самия клип ще разкрие просто чувствата на партньора и ще им даде шанс да разбират защо той има определено поведение. Като цяло, щом сте попаднали на този клип и сте решили да го гледате, 100% вътре в него ще има някаква истина за вас и понеже разклада е общ, не е задължително да резонира с вас на 100%. Той ще резонира с всички до някъде и хубавото на тези разклади е, че 10 различни човека гледат и слушат едно и също, но чуват и виждат различни неща. Така че този разклад, въпреки че е общ, е индивидуален за всеки един. И за това приятно слушане, успех и ще се радвам, ако наистина е бил полезен за вас. Здравейте, скъпи приятели! Днесния разклад ще бъде на тема аз и той или аз и тя сме свободни, но нещо не се получават нещата. Ще извършим разклада на уникалните карти на илюминатите и естествено на Декамерон, както и на Ленорман. И то на тази най-подходящата колода, златния Ленорман. Сега ще дръпна другите карти и искам първо да видя какво се случва между вас. Намислете своя партньор. Разклада е подходящ както за свободни, за мъже, така и за жени. Така. Мислете за него, цепим и започваме. Мъжа излезна. Дамата излезна. Близко сте един до друг, което означава, че имате много силна връзка и особено през деня най-много си мислите в момента. Даже в момента мислите един за друг, тъй като клипа се снима през деня. Дамата излезна пак. И търсим господина и започваме.
Ето го господина. Така. Дамата изключително много обича мъжа. С най-искрена любов. С най-чисти намерения. С сериозни намерения. Ето е дамата. Тя като цяло изключително много го харесва, отговаря на всички нейни представи за мъж. Обича го с най-искрена любов, отнася се с него по най-прекрасния начин и физически, и психически, но същевременно тя търси сериозни отношения, иска мъж, който да бъде като стена, защитник, сериозен, който да знае какво иска и да се грижи за нея. Това са наистина много достойни искания. В същото време тук става въпрос за кармична връзка и мъжа и жената са се познавали от минал живот. Жената е готова да строи отношения. И е назрял момента да има такива отношения. Мъжа какво виждаме? Той е такъв човек, който хем има две лица. Хем има претенции към жената, иска да е с нея, има мост, но в същото време иска да бъде свободен. И никак не му харесва, че трябва да се лиши от своята свобода и да поеме отговорности. Този мъж като цяло е много голям егоист, има огромно самочувствие, смята, че е доста харесван от други жени, като цяло е свикнал самите жени да го преследват и да му се натискат, като той самият няма дълъг интерес към тези жени, които са му в кърпа вързани. И в същото време дамата, която пита за този мъж, е ключова в неговия живот и му е преобърнала живота изцяло и той просто в момента е бесен от тая работа. Никак не е съгласен да си прости със свободата си и страда. Страда, че се е влюбил и е притихнал. Тоест, в случая, в който дамата пита, мъжът е на приливи и на отливи. Ту го има, ту го няма. Когато нещата стигнат до там, че той трябва да поеме някаква отговорност, той изчезва и това му носи страдания, между другото. Как се отнасяш, моето момче, към тази дама? Искрено се отнася, искрено обича. Защо правиш така? Имам трудности. Какви са тези трудности с дистанцията? Значи, много от хората, които питат, са на разстояние, живеят в различни градове или в различни държави може да са също, но и здравословната дистанция също. Някой път може да са на едно и също място, но този мъж го е страх от близост. Имаш ли чувства към дамата? Имаш. Ще поемеш ли отговорност по съдба? Той Хайвана вече е усетил, че е срещнал жената, която наистина така го е обхванала и привзела. И той затова е такъв пъзлю. Боже, да. Той просто знае, че този път няма измъкване. И че наистина се е натресал сериозно. И знае, че ако продължи отношения с вас, той трябва да поеме отговорности. Ще ги поемеш ли? Съпротивлява се, не иска, ядосва се. Той е в ужас. В ужас. И доколкото виждам, вие сте се скарали. И сега в момента господин принцесата е нает да надува джучка и да е сърдит. А в същото време е бесен, че не може без вас. Той много пъти е правил така, че се е отдръпвал, мислил си, че ще му мине, не е бързал да направи нужните крачки, защото си е въобразявал, че като с другите жени ще му мине, обаче не му е минало. И от ден на ден даже става още по-лошо. Как се чувстваш ти сега, скъпи, като си скаран с любимата?
Искаш да кацнеш обратно? Той е свикнал, прилитам, отлитам, прилитам, отлитам. И сега в момента иска да долети обратно. Ще долетиш ли? Още съм зает да се сърдя, казва. А колко време ще се сърдиш? Няма да е дълго. Тъй като колкото и да гледам други жени, просто по-хубава от нея няма. И това му е стресиращото. Той в момента е в ужас, че ви е верен и че никоя друга жена не може просто да ви замести. Гледа, опитва се, вие тотално сте го засенчили. Права ли съм? Права ли съм? Ето, търся, гледам, с лупата гледам, играя си и по-хубава от моята няма. Самия мъж на подсъзнателно ниво винаги има такава способност да разпознава бъдещата си партньорка и точно там, където нещата са най-сериозни, там са най-големите излагации. Тъй като той знае, че е попаднал сериозно и усеща, че има бъдеще с вас. Така, разбрахме тая работа. Също така забравих да попитам. В рамките на месец моето момче ще действаш ли? Още се лутам. В рамките на 2 месеца. Докато нещата минат на по-сериозно ниво и вземи решение. Ще мълчиш ли още дълго? Не може да мълчи дълго. Той не може без вас. Може да се обади по-рано, ако мълчи, но той дълго време без вас няма да издържи. Нещата ще станат ли сериозни веднага, щом се появиш? Не. Той има страх от обвързване и иска време. Оставете го той да действа. Тъй като жената е наясно какво иска и ситуацията не е много изгодна за нея в случая, тъй като мъжът е надушил, че вие го обичате, че вие държите на него и в момента злоупотребява малко. Тъй като смята, че има време, че няма за къде да бърза, вие така или иначе няма къде да избягате. Но сега, доколкото виждам, при 90% от двойките има скандал, има неразбирателство, има и мълчание, тъй като господина е замлъкнал. Я да го питаме, пауза ли е това? Пауза. Не е край. Ще има продължение. Какво ще е продължението? Оставете го още малко да се сърди и да избира, и да си играе с късмета си, и ще дойде и ще поеме отговорност. Така или иначе, той вече е изгорял. Просто не знае още на 100%, че е изгорял. Оставете го наистина да осмисли своите чувства, тъй като мъжете не са като жените. Те са малко по-бавни, имат всичките, особено българските мъже. Не знам защо, но това е един масов синдром. Не могат да си изразяват чувствата, не са научени да бъдат кавалери, страги от обвързване и от отговорности. А целта на жената е да бъде кралица, императрица. Продължаваме да разпитваме и да разговаряме с него. Ако мъжа гледа, господин Чо, жената те обича и е готова на сериозни отношения към тебе. Ти си проблема тук. Ако имате някакви неразбирателства, просто проблема е в теб, не е в нея. Така че правите там изводите, защото не искам аз да коментирам и да те обиждам, тъй като веднага естествено ще бъда обвинена в феминизъм и че защитавам жените. Защото съм жена. Сега започваме. Вложете образа, продължаваме образа на вашия любим и започваме. Това тук сте вие, това тук е той. Това е фундамента на вашите отношения. И нека да научим повече неща за него. Кой си ти, моето момче? Кажи ми, кой си ти? И кое си ти, моето момиче? Каква си? Фундамента на вашите отношения е много хубав, тъй като това е принца на пентаклите, извинявам се. Това означава, че връзката е с перспектива.
И ви е дадена тази връзка да израствате един с друг. Така се вижда по-хубаво, защото светят картите. Да. Какво още? Дадена ви е да се научите да отстоявате себе си, да се научите да си партнирате, да имате баланс и да се научите да работите в екип, да станете цялостни. И в същото време да се научите на търпение и да постигате целите си без скандали. Това тук е учене на партньорство. Тази връзка е наистина с перспектива. Я да видим господина. Господина сега е сърдит. Господина сега охка. Вие сте се скарали много сериозно. Господина сега е разбит. Виждате ли? Той сега е заед да се самосъжалява. В същото време трябва да признае пред себе си, че ви обича. Че не може без вас. Обича ви. И в същото време разруха. Какво е станало тук? Да видим с разрухата. Какво се случи, моето момче? Дамата е поискала трансформация на отношенията. Съобщили са ти, че трябва да поемеш отговорност и че е дошло време да кажеш какво искаш. Я да видим. А сега да продължим. А ти какво искаш, моето момче? Искаш да си правиш каквото си искаш. Искаш свобода. Какво още искаш? Искаш да командваш и нещата да стават както ти искаш. Какво още искаш? Ти до тази жена се чувстваш като император. Император ли си наистина, моето момче? Не си, егоист си. Ти си мъж, който мисли само за собствения си задник. И в същото време го е страх от обвързване. Искаш така да ползваш тази хубава жена и искаш да не поемаш отговорност, когато ти скимни да си ходиш и да се връщаш. И какво си въобрази, че си голяма работа? Ти знаеш ли, че може мъжа да се почувства император само с жена, която го обича? Да, имаш претенции за император. Император ли си? Император си, дръжки. Страхливец си, виж. Не смееш да мръднеш. И направо си напълнил памперса за това, че си се влюбил. Я да видим. И вижте си ли какво са направили? Моето момче е влезнало в чистилището. Да се изчистиш, да си помислиш, да си принаредиш стойностите и ценностите, кое ти е важно, кое не ти е важно. Знайте много добре, че когато има кармичен урок, всяка душа може да откаже да преминава този урок, но обикновено, доколкото виждам, тази връзка е кармична. Имате си договор, имате бъдеще. Да, всяка една душа може да откаже да се развива, тъй като хората се срещат и влизат в взаимоотношения, за да израстват и да се учат един чрез друг на партньорство, да постигат нови върхове, да се трансформират. И да, моето момче, можеш да откажеш да се развиваш и да продължиш напред с тази жена, но по-хубава няма да намериш. И следващия път няма да имаш този шанс, който в момента ти дават висшите сили да ти помагат. Какво виждам? Жената е едно прекрасно същество. Красиво, нежно, но в момента е принудена да бъде студена към мъжа. Тъй като, доколкото виждам, се е раздавала се на Макс, тъй като мъжът бил целият ти свят. И от предишния разклад видяхме, че много искрено се е отнесла към него и насреща какво е видял? Един пъзлю. И в момента жената е с разбито сърце и е в учелник. Тоест, взела е решение
че е по-добре да е сама, отколкото зле придружена. Обичаш ли този мъж наистина? Скарали сте се? Да, обича го, но той е но жената казва, да, обичам го, но той не ме цени. И тук, доколкото виждам, дамата е направила скандал, като е намесила и трето лице, т.е. може да е съобщила на господин егоиста, че има и други варианти и му е поставила условия да действа, тъй като тя не може да търпи да бъде обезценявана и наистина времето ѝ е ценно и заслужава да получи нужната грижа и нужното отношение. Какво иска жената от мъжа? Иска взаимност. Иска, когато тя прави нещо за мъжа, да получи съответно друга реакция, съответното отговор, а не само тя да действа, господина да седи и да дреми. И оттам е възникнал скандала. Скандал е възникнал рязко. А и плюс това жената е търпяла, пригущала, правила компромис, изведнъж е изригнала като вулкан и е заела ролята императрица. И императрица по звездата означава, че тя си е императрица. Когато жената застане с достоинство и каже, стига толкова, безплатно повече никой няма да ме ползва, никой няма да ми грижи, да ми изяжда времето, да ми го губи на празно, тогава наистина тя е императрица, защото осъзнава своята стойност и че заслужава най-доброто. И го е пожелала от мъжа, поискал го е. И очаквала, че той я обича. А сега в момента дамата се съмнява, че мъжа я обича. Да, съмнява се. Изключително много. Дамата е в състояние на разбити мечти, излъгани надежди. И тя е оставила ситуацията изцяло в ръцете на мъжа. И стои и гледа как кораба отплува, е загубила пълна надежда, че този мъж нещо ще направи. Абсолютно е разочарована. А по тази карта се вижда, че мъжът има намерение да действа. Права ли? Самя да видим. Какво чувстваш ти към тази жена? Тя е най-желаната от теб. И е без конкуренция. Какво още чувстваш към тази жена? Ти манипулираш. Значи той в момента, дами, репетира как да ви се появи, тъй като си знае, че е виновен. И съответно мъдри как да продължи отношенията с вас, но без да прояви отговорност. В същото време вие сте еднакви като действие, вие отговаряте на всичките му критерии за жена и това още повече го плаши. Какво смяташ да действаш? Какво смяташ да правиш? Не знам, казва. А висшите сили му казват, значи по дявола не знаеш. И тогава какво правят? Отварят му хрониката и му казва, хайде сега да помислиш, да пострадаш малко и решавай. И той казва, не мога да реша. Защо не можеш да решиш? Защото съм се влюбил и не знам какво да правя. И когато се влюбя, съм пълен глупак и ме е страх. Вижте си ли какво му казват. Тогава, след като те е страх, моето момче, ще страдаш. Ти без тази жена не можеш, ще страдаш. И той казва, добре, ще работя, ще поема отговорност. Браво, а ще поемеш ли наистина? Да, любовта ще победи. Така че тази връзка е с пълна перспектива за успех. Тук вижте си ли казват на дамите,
Имайте малко търпение, оставете го, не го търсете в случая. Той трябва малко да постои самичък, да види как е без вас, защото доколкото виждам, някои тук са се опитвали да бъдат приятели, да го подкрепят, правили са едва ли не челни стойки, права ли съм? Права съм, за това ви е писнало и сте си тръгнали, тъй като вече сте направили всичко, жената смята, че е направила всичко, за тези отношения повече няма какво да направи, те не вървят и не вървят. И все пак жената смята, че ако има желание, има и начин, а не да му се моли на този господин, да му тича след газа и едва ли не. Да, жената е напълно отчаяна. Какво ви е бъдещето като цяло? Колелото на късмета, имате бъдеще. Нашия господин ще се върне. Въпрос на време да се появи. Какво ще прави? Ще се прави на обиден. Ще се опита да прехвърля вината върху вас, но в крайна сметка ще успеете да изгладите отношенията, така че да настъпи отново любовта. Този мъж е с женско ядро. И проблема тук е не само, че се е влюбил, е, че се е изплашил и че всячески се старае да си запази свободата и може оттам да получавате обвинения, че го обсебвате, че го притеснявате, че му ограничавате свободата. Може да има такива, когато ви имате някакви претенции към него, може да получавате отговор: ние не сме женени, и той това го казва, защото той гледа на вас като перспектива за бъдеща жена. А в момента просто той е бил с много мъжки жени, много активни, и за първи път среща жена като вас. Права ли съм? Абсолютно. Вие вече сте го покорили. Въпрос на време е той да дойде. И да ще поеме ли отговорност? Ще поеме. А от вас се изисква просто да подходите в любовта като бизнес. Тъй като безусловна любов не съществува и за времето, когато него го няма и той умува какво да прави и страда, дебни ви и ви наблюдава тайно, надява се вие да дойдете, надява се да ви срещне някъде така непринудено, да каже: о, здравей, как си, да не се налага да се обяснявате. Просто човек търси лекичкото. Лекото общуване, леката ситуация. И ще се опита отново да върне нещата по-старому. Просто съвета на висшите сили е такъв: да си поставите ясно и конкретно какво искате и просто да си пазарите с него и да бъдете твърда. Така, какво чувства и мисли вашия любим или любима? Ето, потвърждава си какво мисли той за вас. Той ви е избрал, вие сте вече без всякаква конкуренция. Готов е вече да се грижи за вас, тъй като вие сте най-хубавото нещо в живота му. Същевременно ви има за своя собственост, възхищава се на всичко ваше, на тялото ви и осъзнава, че наистина сте най-хубавата и ще трябва наистина да вземе важни решения. Ще ги вземе, да. Той вече е разбрал вашия навик за сериозни отношения. Мисли го и в същото време го е страх от конкуренти. Знае, че вие сте харесвана жена, че има други мъже, които се интересуват от вас и това го притеснява, затова в момента обмисля и когато дойде, той ще бъде готов да поеме нужната отговорност, а вие трябва да сте готови с нужните условия. Какво мисли за вас? Измъчват го сексуални желания, липсвате му и си представя на всякакви места, във всякакви пози, как
В същото време чувства, че е готов да се раздели вече със свободата си, просто му трябва още малко време и той дебне. Ако вие се огънете по-раничко, да може да мине номера, ще мине и ще ви отнеме още време да го вкарате отново до точката на сериозни отношения, така че най-добре е да бъдете твърди с този мъж, тъй като той е доста хитър, доста манипулативен и съответно е нужно и вие да бъдете твърда и да знаете какво искате и да не правите компромиси. Ако правите някакъв компромис, той трябва да бъде въз основа на компромис, който той е направил. Той иска да започнете от начало, да забравите скандалите и едва ли не да се сдобрите по начин, по който все едно нищо не се е случило. Това иска и чувства. Обаче в същото време ви обожава, вие сте без всякаква конкуренция, ви иска цялата за себе си, обаче още надува джучка, защото е сърдит. Тъй като вие сте го обидили, казали сте му истината в очите, били сте малко по-груба, тъй като сте търпяли и ви е накипяло сериозно, били сте наистина малко по-груба. Вижте си ли съветват, когато той се появи, да приберете меча. Какво ще иска той? Липсвате му, иска да промени положението, в което сте скарани и вас ви няма от живота му. Добре, какво ще прави? Чете книгата на съдбата и взима решение. Тоест този човек вече е осъзнал, че е влюбен и че без вас не може, че с вас лошо, но без вас още по-лошо. Вечер най-много мисли за вас и съжалява, че така сте се скарали. Той самия осъзнава, че ви е наговорил неща, които не е трябвало да ви наговори. Също така осъзнава и, че е бил глупак. И когато остане сам, си вика: добре, защо аз така правя? Защо избягах? Можехме сега да си изкараме наистина чудесно. Аз какъв съм глупак. Но това му е проблем, който си го има. И наистина е взел решение да действа по нов начин. Готов е да се бори за вас. Ще има мечка страх, мен не страх, ще дойде да се разберете. Защото само единствено с вас той се чувства император. И много добре знае, че вие сте единствената жена, която може наистина да му даде да бъде император. И да го развие, тъй като жената развива мъжа. Мъжа без жена е нищо. И чрез жената мъжа израства. И мъжете винаги избират жената по енергия, не по външен вид, а по енергия. И затова може да видите жена, която външно не е нищо особено, до не е някакъв красив мъж върви, а гледа в очите. Това е енергията и капацитета, която има самата жена. За този мъж вие имате капацитета да го превърнете в император. Какво ще се случи? Ще се сдобрите. Тъй като двамата сте се ранили доста жестоко. Станало е скандала заради това, че той искал да ви се налага, а вие също сте искали да му се налагате и просто сте кръстосали шпаги. Като цяло си липсвате, той ви дебне и сте целият му свят, осъзнал го е, че без вас живота не е същия. Да, свобода, моето момче. Дамата е казала така: взимай си свободата и ми изчезва от живота. Мъжът е казал: добре, чудесно, и после свободата се оказала, че не е никак сладка. Мъжът продължава да дебни, момент да се появи. В същото време се надява, че на жената че вие ще така му липсвате, ще предприемете първата крачка, както винаги, доколкото виждам, жената до сега винаги се е сдобрявала с мъжа. И той чака и се надява случайно на вас да ви мине, вие да се появите, но този път ще почака. Наистина е взел решение, че не може без вас и ще гради с вас отношения. Ще работи по въпроса да се сдобрите. И също вижте си ли съветват жената да прибере меча и да се постарае да бъде мъдра този път, тъй като в тази връзка главната задача е да се научите да комуникирате един с друг, без да се наранявате.
тъй като доколкото видях и мъжът има остър език, проклет характер, инат, жената също не си поплюва и не му отстъпва, прекалено сте еднакви. Какво ще се случва? Вие двамата ще се разберете, отношенията ще започнат наново. Той ще дойде при вас със страх, в момента още го е страх, тъй като осъзнал е, че е виновен, осъзнал е, че е глупак и го е страх, че когато дойде, вие може да го отхвърлите. Но въпреки всичко ще дойде, тъй като вие сте най-ценното нещо в неговия живот. Наистина, решението, което сте взели да си тръгнете или да поставите точка на тези отношения и да отстоявате правата си и наистина да искате за себе си най-доброто, е било правилно, тъй като ако бяхте останали в старото положение да чакате чудо, това чудо щяхте само да го чакате. А сега просто мъжът е разбрал, че с вас не може да си играе така, както си е играл с други жени. В същото време той много се ядосва, че имате такова огромно влияние върху него и самия той не може без вас. Наистина го е страх, но вижте сили са се заели наистина да ви помогнат, да помогнат и на него и на вас. И ще го прикарат при зада и ще го докарат при вас такъв какъвто трябва да бъде. Затова съвета на висшите сили е търпение. Права ли съм? Да. Права съм. Даже когато дойде, ще бъде готов да се бори за вас с други мъже. И ще прикрачи своята самота, тъй като вие сте единствената жена, заради която би се лишил от свободата си и ще бъде готов на всичко, за да се върнете при него. Така че нещата са хубави и пожелавам ви успех, тъй като ще видите, че тези отношения все още не са приключили, че решенията, които сте взели да приключите етапа, който е трябвало да бъде приключен, тъй като не е бил построен правилно, е било правилно. И че няма нищо по-важно за един човек да знае своята си цена, да има достоинство и да си го отстоява. И това, че вие сте взели решението да бъдете на първо място и че няма да си позволите повече да ви унижават, да ви използват и да ви ограбват и да ви губят времето, е било най-правилното. И наистина за напред това е важно да продължи. Пожелавам успех на всички и много любов! Чао, чао!